Какво ще се случи с 38 милиона лева, които са отпуснати на община Видин по оперативна програма Региони в растеж, е питането на общинските съветници от БСП Видин. Обезпокоени сме от факта, че 15 милиона лева от тези средства ще бъдат похарчени за обновяване облика на площада на Видин, сподели Димитър Велков. Възнамеряват да извадят този мрамор, този гранит, който е поставен преди време, и да ги подменят с настилка, която ще бъде със съмнително качество. Това много напомня на извършения преди време воден цикъл, на който ние всички сме свидетели как е изпълнен в момента, как бяха похарчени едни колосални суми пари, които града все още може да се възстанови от това тяхно похарчване. Някои квартали въобще не бяха включени в тази работа, а трябваше да бъдат включени. Да стане също и с този площад, да се похарчат едни пари, едни фирми да ги усвоят и накрая всички ние тук да не се знае какъв период от време да страдаме. Ремонтните дейности на площада ще се превърнат в проблем и за всички магазини и заведения, които се намират в центъра на Видин, каза още Велков. Хората, които имат малки магазинчета, някакви заведения, които работят в тази част, това влиза и съда, влиза и общината, влизат и другите държавни институции, как тези хора ще ходят на работа, някой това прави си сметка. Как ще ги обезпечат на тези, които ще им бъдат затворени магазинчетата, защото на тях си им тече и наем, и ток. Тия неща се идват на поречената дата в месец. Никой няма да се образи, че правиме площада, примерно, и че хората не могат да си пазаруват от техните магазинчета или че те не могат да ходят на работа. Средствата за реновиране на площада могат да бъдат отпуснати за селата или за крайните квартали, казаха от БСП. Според тях те могат да отидат за учебни заведения във Видин, за драматичния театър, младежкия дом, музея Конака, за спортна зала, фестивална, колодрума, гребната база и други обекти. Най-малкото това решение го взеха някакси без да има допитване до гражданите, като че ли нямаше обществено обсъждане. Също така, как се взе това решение без Общинския съвет на град Видин да вземе решение за инвестиционна програма? Как се случи тази работа? Как от този интегриран план за градско развитие, който за площада с отделени 99 хиляди лева, изведнъж станаха други суми, които никой не разбра как се случи тази работа? Кога се случи това решение? Кой го взе? Общинските съветници от БСП Видин твърдо се обявиха срещу това община Видин да поеме нов дълг в размер на 2 милиона лева, за да погаси старите си задължения, които възлизат на близо 21 милиона лева. Ние даже не искаме 2 милиона, искаме ако може и 7 милиона да отпуснат на общината. 15 милиона отпуснат общината, да се тръгне на чисто. Но какво се случва сега? 2 милиона. И то не безвъзмездно, а отново дълг. Липса обществено обсъждане, тази бързина ни съмнява, че всички правни норми са спазени. Също така, дали е помислено добре как ще се връща този дълг, защото е споменато и от държавна субсидия. Ако от държавната субсидия изведнъж се върне дълга, какво ще остава за другите дейности? Предназначението на този нов дълг, който трябва да се вземе. Изреден е списък от 10 фирми, които имат най-голями задължения, да им се плаща на тях. Ние нови пари взимаме за стари задължения. Общинските съветници от БСП се обявиха и за премахване на синята зона в центъра на Видин. Внесено и питане до кмета на общината в 3 точки. А именно какви са постъпленията от синята зона, колко е броят на служителите от общинското предприятие, пазари и паркинги, отговарящи за синята зона, и какви са разходите за техните заплати. Ние мислиме, че тази синя зона е на загуба и тя дори според нас не може да се самоиздържа, пък камо ли да генерира някакви приходи за общината. Искаме цялостна реорганизация на движението, защото в момента в града е хаос, както виждате и тази улица, и всички централни улици.